Договорката ни с македонската страна е да извадим това, което има при нас, излязло изпод перото на Гоце Делчев, и това, което има при тях, да направим едно съвместно документално издание, факсимилно издание. Идеята ни беше по някакъв начин да улесним диалога между двете страни, включително и по проблемите на историята. Така че надяваме се с едно такова издание действително да пласнем напред, в крайна сметка, тези договорености, които съществуват в договора за добросъседство, но които някакси на този етап поне изглеждат, се отместват непрекъснато в бъдещето. Другото, което се договорихме с македонската страна, е да направим едно издание за най-старите фотографии на Балканите, или поне в България и Македония.